Здравейте и добре дошли на СЕТ 2024 година тук в Боровец. Така че, бъдете готови! It's burning deep inside wherever I go, wherever I go. I've got that good feeling kicking me out of my chair, dancing like I don't care. I've got that good feeling. Кажи на камерата как се казваш. Аз се казвам Роман, човек от Хаско. Харесва ли ти похода? Не ми харесва. Ама... Кажи... Беше хубава храна, вафла, една, накрая. Добре. Kicking me out of my chair, dancing like I don't care. I've got that good feeling, the joy of the Lord and I can't contain it. I got to tell somebody, gotta tell somebody, gotta tell somebody, gotta tell somebody. I got to tell somebody. You're the sun that's lighting up the sky. You're the thunder waking up the night. The sound of living truth is the beat that makes me move wherever I go, wherever I go. I've got that good feeling kicking me out of my chair, dancing like I don't care. I've got that good feeling, the joy of the Lord and I can't contain it. I got to tell somebody, gotta tell somebody, gotta tell somebody, gotta tell somebody. I got to tell somebody, gotta tell somebody, gotta tell somebody, gotta tell somebody. I got to tell somebody. Come on, screaming from the rooftops, he's a good God, such a good God, been so good to me. Sing it with my whole heart. He's a good God. Кажи биби, баба идва. Това е Мирелчето, която тича, защото след колезене и казаха, че има прекрасен обяд. И ние искаме да тичаме, но не можем, просто наистина не можем. Всеки ден. Вижте какви сладки прасенца! Оле, колко са сладинки! Белите са като прасенца. 8, 9, 10. Сега ти си. Значи... Казваме... Терцера. Едно какво беше? Мяу. На четвъртата беше. Мишо, позна ли бомбона? Учат се и на пингвински, но нещо. Едните пингвини излягаха от другите. Браво, Васко! Не пита! Бърка.
и душата си. За теб живея аз, всеки миг, всеки ден, обитавай вътре в мен. Търсят символи. Роман, какво търсиш? Аз съм търся намеря. Човек. Объркани погледи. Е7. Дай стена. Най-накрая свинката иска да ни нападне и да ни вземе филеите с лютеница. Обаче Шериш иска да я изгони. Бягай! Изчезвай! Ма тя иска... Дайте, всъщност, що не й дадем? Как ще научи? Как ще Защо дадеш, бе? да ще да достатъчно Извинете, яде? извинете. След това? Е3. Ивет, познай какво има за закуска. Или за мазане. Не! Имам мекици! Нали, малко невероятно. Оле, толкова съм стънена, не знаех, че така изглеждам. Но пак съм хубава. Имам хубаво кокче. И вие сте много хубави. Сестрички. Не разбирам тази игра. Гледаме се. Да може да заплати. Гледам. Давай. Давай. Знаеш, ти си си казваш, Говори се Ани, малко. че е Ми, ти си Симба, а тя не знам. Обичате ли мекици? Да. Кой не обича мекици? А, така. Кой не обича мекици? Бате! Ха-ха-ха. Опе! Много забавно. Някаква тактика е. Няма да... Може да да хвърлят и двете зайчета и двете песна на едно, за да му стигнат Имаш ли? не странно. Сега те са накрая. Почти. Отборът Тутанкамон търси 7. 7. Отбор как? Отбор на маги търси 6. или 7? Добре, 6. Какво значи? 6 има 7. И вие търсите 7. Всеки знае ли какво търси? Да. Готови? Аз се държа най-много от всички. Да знаете, че един шоф не се цялата към мене, бе, халка. Може един човек. Аз към мен буташ, бе. Къде бутам към тебе? Ама към мене буташ, бе. Разумеш там стани. Давай с ръка, ако те пора. Дръжте малко, че трябва да Пада, това е, пада. дръж. Не. Сега трябва да падне върху някой просто. Да, ама кой ще кажа? Давай, ти се. Браво, Кети! Край! Айде! Оп. Колко пъти
Видео ли? Да. Ето идва най-щастливия ден, когато те ще са далече от мен. Ваню, как си? Имам тениска на Джозая Венчър. Браво на тебе, готин! Да, от града Чепълчере. Последен ден, тръгваме си. Прегръдки и целувки. Gotta tell somebody.